О, защо този вид неща винаги се случват на нас? Какво ще правим? Каквото винаги правим. Спасяваме деня. Това ще е толкова весело. Само ми се иска да има време да направим супер-героиски наметала. О, и на мен! Достатъчно за гардероба. Трябва да спрем Глориоса да задържи всички тук. Здрасти. Мислите ли, че може да ни подадете ръка или лапа? Наистина ни трябва път навън. Това не работи, магията й е твърде силна.